всички хвърчат. Всичко става за миг. Поздрав за патрона, оня големия, Тихослав Бартера, най-бързия сервитьор. Пенел най-7 курвари, но ако се наложи, ще ви взема жените. Ще ви спирам банкоматите. Кален тумаре, баре колаве, хайде си нализика спирите, авентарикати. Смешници, Направо камерето мен ге бука така ровен тайка молин тумен. месемо наказателя на тарикатите. Тихослав Бартера, менела патрона, Тихослав Бартера, камара в тумен, ек по ек. стига со хвърчи сърце, Акана, капризи ми в тумен. Еди Кен, зърби тумаре роменго. Слабаци, каравен тумен. Бале, бале. Тумаре ромня дарантена марен тумен. Само се мъже на лайфове се хвалите. Тихослав Бартера. Живота ми е класа с много пари. Честен труп патрона, ви разбра. Тихослав Бартера, всеки си мечтае да е като мен, но просто нямате моя ген. Патрона е един на милион. Най-бързия сервитьор в играта. Излезте ми на пари, коли, злато, къщи без слабаци. Патрона се заклева, ще ви видя скоро. Малко стана, ще ви правя по-големи от вас самите. Аз съм патрона, Непобедимия. Тихослав Бартера. Ще ви чакам да си дойдете и ще ви правя лайк. Как ще се молите? Стига сте се правили на мъже от лайфове и километри. Всеки бияш, но само за минута да ви видя. Слабаци! Страхливци. Патрона се нарича. Имам ти пари. Карам си колите и ви слагам под краката си. Тихослав Бартера, аз съм човек. От страх няма да спите, душмани да се въртите. Да не ме видите. Ще ви наказвам да ви държи влага. Цял живот ще ви помня. Да знаят кой е патрона. Тихослав